Здравейте, уважаеми зрители! Аз съм Мариана Чулева и днес ще говорим за 10 здравни цели, които е добре да си поставите през новата 2013 година. Започваме с номер 1, а именно да ходя повече пеш. Като всяка здравна цел ще включва като цяло повечето движение и спорта. И за да бъдем по-конкретна и изпълнима целта, вие може да си поставите 2 дни в седмицата, в които да тичате сутрин по 20 минути преди работа или да ходите до там пеш, така нататък. Като с времето може да увеличите часовете и дните на движение. Колкото повече се движите, толкова по-енергични ще се чувствате, ще укрепите мускулатурата си и ще намалите здравния риск. Втората здравна цел, която може да си поставим, е да пия и пуша по-малко. Да, може да си кажете, че това е невъзможно, но със сигурност най-важното, което ви трябва, за да го направите, е воля. Тези два порока безспорно ви съпътстват, но става въпрос не въобще да не пиете или пушите, а просто да намалите употребата на тези безспорно вредни вещества. А що се отнася до цигарите, няма да повтаряме, просто ще кажем, пожалете си